Имам отоци под очите, чувствам си твърде суха кожата, бледа съм, не се чувствам добре, кожата ми не е добре. Какво да направя? Това е, момичета. Това са симптомите, които се виждат при много от жените, които навлизат в менопауза. Пухнати очи, суха кожа, недобър тургор, увисване на кожата и, разбира се, за целта всеки един от вас има най-разнообразна и козметика, има толкова много медицински центрове. Но какво да направим така, че нашето тяло отвътре да е детоксикирано така, че всичко това да се вижда на нашето лице. Когато отвътре тялото ни е интоксикирано, когато твърде много употребяваме алкохол, цигари, нерационално се храним, ядеме твърде много сладко, не пием достатъчно вода, не се движим достатъчно, не спим достатъчно. Всичко това се отразява на нашия външен вид. Последвай ме, запиши се на консултация отдолу в линка и ще изработим твоята програма за детокс и твоят хранителен режим, за да влезеш в най-добра топ форма и лицето ти да излъчва светлина.